В онлайн търговията едно от най-важните неща е да увеличаваме броя на своите лоялни клиенти. Ако нямаме лоялни клиенти, такива, които се връщат повторно отново и отново в нашия онлайн магазин, то ние ще разчитаме предимно на еднократни купувачи. Ако разчитаме на еднократни купувачи, това означава, че разходите ни за онлайн реклама ще бъдат прекалено високи и ние поемаме огромен риск за бъдещето, тъй като с всяка изминала година, знаете, разходите за онлайн реклама и разходите за привличане на нови клиенти се увеличават. Затова, ако искаме да увеличаваме продажбите си, да бизнеса ни да расте, ние задължително трябва да следим активността на нашите лоялни клиенти. И в това видео ще ви покажа как с The Marketer много лесно може да следите активността на вашите лоялни клиенти и да не допускате те да спират да купуват от вас. Да не допускате те да спират да посещават вашия магазин и на практика да не губите клиенти, които вече са пазарували от вас. Всъщност нещата са много по-прости, отколкото може би така ги представих. Много лесно е в The Marketer да отидете в Audience и RFM Analysis, за да видите тази графика, в която аудиторията ви, целият ви мейлинг лист, всичките ви клиенти са сегментирани на база на това колко поръчки имат. По вертикалата виждам броя на поръчки на всеки един клиент, а по хоризонталата виждам кога е била последната покупка на всеки един клиент. Или един пример, виждате, това са различни сегменти и мога да кликна върху всеки един от тези сегменти. Например, светло-зеления сегмент, това са нашите най-активни потребители. Защо най-активни? Защото те са пазарували последната им покупка е в последните 30 дни и общо те имат над 5 поръчки от нас. Така че тези хора са купували много от нас и продължават да купуват. Последната им покупка е в последните 30 дни. Но ако някой от тези клиенти не направи покупка през последните 30 дни, той ще се озове в този сегмент. Клиент над 4 поръчки, който е направил, и последната му поръчка вече е преди повече от 30 дни. Ако мине още време и даденият клиент все още не е направил покупка, той ще се озове в този сегмент. Сегмент на клиентите, които са направили повече от 4 поръчки и последната покупка е била преди повече от 180 дни. Така че тази графика ни дава много лесен начин ние да следиме какъв процент или каква част от нашия мейлинг лист са наши лоялни клиенти, каква част са най-лоялните клиенти, каква част общо са лоялните ни клиенти, каква част от клиентите рискуваме да изгубиме, каква част от клиентите ни почти сме ги изгубили, защото последната им покупка е била преди повече от 270 дни. И ние тези клиенти не можем да си позволим да ги изгубим. Ние трябва веднага да ги ретаргетираме с кампания, за да се опитаме да ги върнем отново в магазина и те да продължат да бъдат наши клиенти. По-ниските сегменти са на тези клиенти, които са поръчвали по-малко от нас. Например, червения сегмент, това са клиентите, които имат по-малко от 3 поръчки и последната поръчка е била преди повече от 6 месеца. Така че това е един сегмент, който почти сме го изгубили. Не трябва да допускаме ние да имаме клиенти в този сегмент. Hibernating, това са клиенти също, които са пазарували отдавна от нас, преди повече от 90 дни и те имат по-малък брой поръчки, но все пак до 3 поръчки са направили. Другите сегменти може да ги видите също, а пък тъмно-синия сегмент са тези, които имат една поръчка и тази поръчка е била направена в последните 30 дни. Това са нашите най-нови клиенти, пазарували в последните 30 дни. Ако кликна на всеки един от сегментите, мога да видя дори така някои насоки. Всъщност трябва да скролна по-надолу, за да видя някои насоки за това аз как да
таргетирам и какъв тип кампания да изпратя на всеки един от тези сегменти. Разбира се, това е и въпрос на вид на вашия бизнес, въпрос на каква е вашата стратегия. И нека да видим сега как може да се използват тези сегменти. Просто влизам в таблицата, виждам така какво е разпределението на моите клиенти и виждам, да кажем, че имам лоялни клиенти, които са пазарували много от мен и вече са минали повече от 30 дни от последната им покупка. Затова директно мога да кликна върху този сегмент и директно да кажа така: създай кампания. Автоматично TheMarketer ме прехвърля в редактора за кампании. В сегментацията вече ми е добавена, че тази кампания ще се изпрати до лоялните клиенти. Единствено трябва да натисна Next. Да, в момента TheMarketer ми казва, че трябва да избера сегмент с поне един потребител. Аз в момента ползвам тестов акаунт, в който няма никакви клиенти. Всъщност създаването на кампания тук не се различава по нищо от създаване на една регулярна кампания към всички потребители. Така че аз единствено трябва да натисна Next, да избера име на кампанията. След това в редактора да създам своята кампания и да я изпратя.